Ден пети, ако правилно броя, 8 сутринта е. Спахме хубаво, тук е много тихо и приятно. И сега отиваме да видим какъв е града денем. Тръгнахме леко покрай реката. Изключително приятно е за разходка, защото има лек бриз и все още е хладно. По това време термометъра показваше 26 градуса. Тук има интересна църква. Много интересно. Улицата има. Аха. Много красив град. Улиците ми прави впечатление, че са като павирани, но не. Ето тук има павета, а иначе в голямата си част са с обли речни камъни. И е доста, ако се шофира по тях друскащо, но пък иначе е красиво. Моста на дневна светлина или от тук не изглежда особено внушителен. Дори бих казала безинтересен. Но реката е доста голяма и пълноводна. Града като че ли още спи. Тук там има спортуващи хора и основно е на трафик. А църквата от този ъгъл е доста симпатична. Каунас е втория по големина литовски град и специалното за по-особеното за него е, че има няколко университета. Ето това тук срещу моста е един от тях. Литва като цяло е не голяма държава, но някакси много спретната и подредена. Сравнено с другите, които минахме, не изглежда така богата, ако мога да кажа, но пък независимо от това са обърнали внимание на доста детайли и макар и с по-малко средства са постигнали чудесни резултати. Само няколко крачки по-нататък излизаме на големия площад, на който бяхме снощи. Сега е доста по-пусто откъм хора, но също изглежда много добре и приятно. Литовците май не са от най-ранобудните, що се касае до ходене по улиците. Сега сме, кажи речи, ние чистачите и снабдителите. Площада не е голям и много бързо се оказах от другия му край. Поредната интересна църква. Та, има служба или нещо подобно. И ще използвам случая да погледна какво е.
Страхотно е тук, особено изживяване беше да чуя и музиката от органа. Ето го и него, но вече трябва да си ходя. А сега трябва и да намеря Жоро, защото той ходи малко като муха без глава. Не му е особено интересно. Особено църквите не са неговото място и най-вероятно някъде се е покрил. Или е отишъл до кемпера по-малко. До 9 часа беше платил паркинга и най-вероятно отишъл до там да увеличи сумата. И Жоро къде се е скрил? В този край на площада. Също е много красиво. Имаме нова бележка. Може да приема само за 15 минути или за час. Не е смисъл, ако добавяш, пробвах да пускам дребни центове, да видим дали дава по-отделно, не може. Или плащаш по 15 минутки, в момента в който станат 4 по 15, веднага ти отчита на час. И предния ни билет беше до 9 часа. Пробвах нарочно да видя дали помни номера на колата, нищо не помни, ново билетче. И сме си платили за още 2 часа, така че спокойно да се разходим. На излизане от църквата минах през тази импровизирана арка и нямаше нищо. Явно в 9 часа за разхлада на туристите пускат вода, а точно до нея може да се види една от незабавния ми специфични кофи за боклук, каквито има тук. Има ти интересни велопаркинги, тематично с формата на гуми. Продължаваме нататък и в един момент в дъното изглежда, че започва алеята с заведения, капанчета, която е и нашата следваща цел, да се разходим. Може би ще си харесаме някое кафенце да седнем. Интересна детска или по-скоро друга украса с ангелчета. Забелязвам тук на един прозорец. Голяма част от литовците, доколкото знам, са католици. И явно това е част от това с вярата тяхната. Така като се разхождаме, май освен нас други туристи няма. Или е рано, или просто не има сезон. В съседното кафенце Жоро се намъкна, да се намъкна и аз след него. Има страхотни лакомства. Харесахме си, поръчахме си и предвид печащото навън слънце, Жоро избра да седнем в този чудесен ъгъл. Нещата, които си поръчахме, по-особеното е една сладка макарон. Виждала съм ги, до сега не съм опитвала. Това е моят избор. Традиционен круасан, кафе и един десерт, който не знае какво представлява. Сладко, сиропирано. Предстои да опитаме. Всичко е много вкусно. Макарона особено ми хареса. Това, което може да е интересно, 7,94 евро ни струваше сметката.
обратната посока слънцето е доста по-благодатно за снимане. След като пинахме Жон, всъщност пинах кафе и хапнахме, продължаваме с разходката. Тук много интересно камък колело, ако коректно го назовавам. Лека по лека почти стигнахме до края на централната градска улица. Много интересно тематично оформление на този магазин. И в момента, в който излязахме на края на на пешеходната зона, и вече града си е просто обикновен град. Ремонт, трафик. Минавайки от тук, ще разгледаме почти успоредно на търговската другите неща, които има. Много харесвам тези цветни кули, които по доста места на запад ги правят. Са изключително добър избор за аранжировка. Повървяхме малко, но нищо особено. Затова ще свием тук в една малка уличка и отново ще се върнем на пешеходната улица, където е доста по-приятно и интересно. Поглеждам в ляво и забелязвам поредния паметник, статуя, или там, както е редно да му се каже. Тук в тая част на доста места има подобни декорации. Няма и час да е минало, откакто се разхождаме, а вече жегата почна осезаемо да се усеща и търсим инстинктивно сянка. Виж ли капачка? И стигнахме отново пешеходната зона. Тук лека по лека ще трябва да се върнем към кемпера. Тук ляво от мен има, но е затворен. Жоро загледа, че има интересен рибарски магазин. Обаче, за съжаление, все още е затворено и не можем да влезем да го разгледаме. В момент Жоро спира да снима и огромен док, честно казано, толкова голям не бях виждала. Дори е любопитен. Тук като цяло са много добро настроени към кучетата. Не ги гонят, допускат ги в заведенията. Но стигнахме отново до църквата, в която влязах сутринта, и реших да я обиколим. Има погребани видни личности. А малко след това е криптата, която в момента е затворена. Но доколкото разбирам от написаното, тук са мощи или нещо подобно на Казимир, който е доста видна личност, свързана въобще с историята на Полша и на Литва. Жоро, като видя как грее слънцето от тая страна и даде задна, ще се съберем на другия ъгъл. Той ще върви по сенчестата част. От тази страна има още гробове на знатни личности.
Не съм особено запозната с литовската история, така че не мога да кажа нещо по-подробно. Но поне ги видях. Точно накрая има още една китна уличка, на която ми прави впечатление много симпатична къщичка заведение. И ако се не лъжа май, това ще е всичко от Кълна, с което ще гледаме. Просто толкова си беше. Както си вървя и в един момент, хоп, мидичка! Тук е точка от Камино Литуано. Намерих си и Жоро. Тръгнахме си от мястото, където сме спряли и в един момент се усетих, че в Каунас има и замък, който сме пропуснали. Затова даваме с кемпера леко наобратно, просто за да го видим. И след това ще продължим към замъка Тракай, който е в едно езеро. За Севте, откакто пътуваме, без да слизаме никъде, сме си пуснали климатик. Това, ако някой ми каже, ще дойда в Латвия, където е Литва. Литва, 2000 км от нас на север, сигурно, или 1000, не знам точно колко. И ще трябва да си пусна климатика, къде в България не го пускам, нямаше му повърна. Още... Жегата е неописуема. Още няма 11 часа и наистина доста жегаво се усеща. Използвам да снимам. Ето там пред нас е замъка, който трябва да видим. Значи не минахме покрай него преди малко. Нещо съм го отървала. Симпатично нещо. Не е нещо кой знае какво, но щеше да е срамота да го пропуснем, да не го видим. Спряхме точно пред замъка, на бързичко. Ще направя малко снимки, ще го огледаме отвънка. Много красиво, заслужаваше си да спрем. И е възстановен. Ще използвам момента и да обиколя наоколо. Има ров, който е оформен като полянка и робот в момента коси. Замъка е буквално на брега на реката и много красиво е оформен като градинка за разходка. Немалко хора идват тука, сега няма, но си личеше, че е много посещаемо място. А тук, доколкото виждам, може да се покачим и на... Аз да се покача на близката кула. Лечка по лечка съм горе. Тук най-вероятно има билетчета за разглеждане на кулата, но нямам време за подобно нещо. Единствено ще се възползвам за гледката от високо. Много-много е красиво. Много съм доволна, че го видяхме. Вече жегата доста напича.
Така че бързичко, ей тук едно швейцарско кемперче току-що паркира да разглежда. И вече даваме направление замъка Тракай. Пътя, по който движим, е основно магистрала. Там имаше ремонтни участъци, но иначе като цяло хубаво, бързо се пътува. Жоко се впечатляваше, че трафика бил по-сериозен. Според него това е единствения действащ път към Беларус и Русия, и за това е така. Останалите според него са затворени, аз не съм се интересувала. Приближаваме замъка Тракай и, както каза Жоро, нещата не изглеждат никак добре. Това е доста основна туристическа забележителност, много посещаема, и тези на спрелите коли почнахме да се съмняваме, че в някаква степен напред няма място за паркиране и още от тук са си ги оставили хората, за да разгледат. Ето тук има паркинг, на който има и свободни места. Не е чак такава кризата с паркирането, просто много езера има, които са за почивка, плуване, риболов, други неща, и просто хората идват и спират където им е най-близо, за да ползват атракционите. Влизаме съвсем населената част. Чудни къщички ала Хензел и Гретел. Много китни спретнати. Говорихме си с Жоро, че в Полша са били една идея някакси по-богати, но това, че тук изглеждат на външен вид не толкова богати, не означава, че не са спретнати и добре нагласени. Малко, май ще трябва накрая, може да се мине по нещо като мостче или проблък, преди съвсем да се стигне замъка. Иначе, ето тук има означена паркинг зона, в крайен случай. Охо, ето тук има и кемпер стоп, бих казала, място за оставане. Красиво и хубаво място. Току-що подминахме един паркинг. Нямаше места, но имаше автомат за паркиране. Най-вероятно цялата зона тук е по подобен начин, просто трябва да си намерим свободно място. Ей, на това местенце повече ми хареса да паркираме, заради сянката, която хвърля дървото отгоре. Има малко клончета, но са малки. Няма да са проблем, просто за да може да не се напича много кемпера. Жоро отиде до близкото кафе да развали, че нямаме достатъчно монети, и да си платиме паркинга. Още в момента, в който дойдохме и захождахме, минаха двама служители с жилетки да проверяват има ли си всеки билетче за паркинг. Ето го и билетчето. До 3 часа имаме платен паркинг. Че сме спрели на много хубаво място. Буквално 2-3 крачки и вече сме на алеята към замъка. Ей тук на паркингчето даже се е наместило и едно кемперче. Спокойно можеше, ако се бяхме мушнали и тук да се настаним, но на мен там местенцето си ми хареса. Жоро влезе в обяснителен режим с една местна дама. Иска да й гледа паркинга, пък тя не го пуска. Ако ще паркира, може. Ако няма да паркира, не. Иска 5 евро за целия ден. Но ние вече си платихме 5 евро,
задолу под върбата. Ето последното, поредното местенце, където срещу 5 евро човек може да паркира. Доста са предприемчиви местните литовци. Махме се за поредната къщичка и излизаме на брега на езерото. А Жоро даже си хареса, че някъде тук може и да хапнем после. Страхотно е. И така по лето край езерото е и прохладно. Само след стотина метра вече намерихме моста, свързващ острова с мястото, където ние сме се установили. Разкошно е тук. Красиво, зелено, прохладно. Тук има и жива музика. И ето го. Поредното мостче и замък. Изключително красиво и приятно за разходка място. Може човек тук да дойде и за по-дълго време. Преди да успея да вляза в замъка, Жоро излезе, каза, че го е разгледал и замина в близкия парк да се опитва да лети. Аха! Наистина е много красив средновековен замък. Билетчето е 10 евро. Естествено, за такива неща никога не ми свидят парите. Много обичам да разглеждам подобен тип забележителности. Малко по малко сега да видим какво ще ни предложат литовците? Да видим. Вау! Наистина е страхотно. И си заслужава. Скъпи старинни мебели, картини. Попитах, може да с една обиколка да се разгледа. Замъкът е така организиран. Сега се качвам по някакви стълби нагоре. Най-вероятно ще ме изведат на кулата. Всъщност това е по-горен етаж. За любителите на часовниците тук има най-разнообразни екземпляри от различни епохи. Поредната стая, в която влизам, има нещо като, ако мога така преносно да кажа, кладенец
Нещо са спускали от тук, може би някакви затворници. И в момента е съкровищница с хвърлени монетки за късмет. Но иначе тези, които са ги затваряли тук, хич не им е било добре. Нататък обиколката определено ми е доста интересна. Тук дамите, които са живели, аксесуарите, които ползват, до момента точно такива не съм виждала. Доста пишно. А в момента влизам в трапезарията. Фин порцелан с рустикова украса. И трапезарията, където са се хранили. Много приятно е с фигурата, която на човек са направили по аналогия на восъчните фигури на Мадам Тюсо. Нататък за малко минаваме отвън, преди входа в поредната зала. А тук има изработени най-разнообразни елементи от скъпоценни камъни. Много са красиви. Яспис, кихлибар може би, янтар, оникс, опал, може би кварц, стъкло. Не ги познавам всичките. В центъра може да се види макет на целия замък. А като цяло, заглеждайки по-подробно, това, което е изложено в витрините наоколо, е колекция от най-различни печати на владетелите. Следващата зала е, ако мога така да я нарека, залата на лолите. Има доста интересни образци, които могат да се видят. Продължавайки, влизам в нещо, което бих нарекла ловната зала. Ловни трофеи, препарирани животни. Уникално е. След като благополучно се разминахме с една шумна група любознателни дечица, следващата зала, това е нещо като салон за шах, карти и почивка. Отново доста ловни трофеи. Това беше поредната последна зала тук и нататък продължаваме към раздвора, към съседната сграда. Да видим на къде води сега поредното стълбище. От тук може да добием представа какъв е бил рува. Може би някога тук да е минавала и вода. Сега го ползват основно за склад на строителни и други материали. И тази част е обект на реставрация в момента. Нещото, което не може да се види, е, че е изключително прохладно. Все едно има климатик на 20 градуса, което ми се отрази. Супер!
поредната кула, на която се качи. Тук е оформена като зала за монети и подобни артефакти. И разкошна картина. След нея залата е посветена на военното дело. Оръжия, бюстове, портрети на крале, рицарски доспехи и накрая малко повече музейни експонати за разглеждане. Това вече вероятно е съкровищницата. Сребърни съдове, пишно изработени. Ето, това е сякаш направено от монети. Много интересен стил. Наистина нещата са уникални за мен. Никога до сега, колкото и да сме гледали подобни неща, не сме виждали. Нататък обиколката продължава с оглед на нещо като тронна зала. Много е добре направена, макар и в средновековен бароков стил. Доста запазена, стилна и пишна за времето си, вероятно. В дъното на залата има фигури, които са в традиционен стил, както са изглеждали. Вероятно представят благородниците от времето на обитаване на замъка, а самата зала с тези пейки, вероятно тук кралете са приемали населението и кой от каквото има нужда да осъдят. Точно срещу двата трона на стената има гоблен, представящ битка, изтъкане от много специфична плетка, ми направи впечатление. Не е бродиран, а изтъкан, предполагам, с вълнени нишки, доколкото пипнах. След поредно изкачване в поредната кула, рицарската зала, конници, доспехи, а зад стъклото могат да се видят малко местни владетели в традиционни одежди. Който му се чете и слуша, тук може да попие информация за цялата владетелска история и още неща. Аз ще пропусна замъка и сега тръгвам на обиколка в близкия парк градина да видя къде се е скътал Жоро. Изключително приятно е за разходка тук.
обикалям си аз. Но Жоро за сега не е тук. Аха! От другата страна на замъка има много повече хора. Моя човек, допускам, че не е тук, защото той искаше да се усамоти някъде спокойно. Явно ще е от другата страна на моста. Много забавно, как мълчуганите в жегата цъмбурят в езерото. А тук има пискащи водни кокошчици. С това приключвам обиколката и разглеждането на замъка. И ще пробвам да се обадя на моя човек да видя къде се е скътал на сянка. Му да се обадя на Жоро и той срещу мен. След което си хареса едно чудно заведение, където си поръчахме много вкусни неща. Е, това е неговото, нещо по-традиционно. Аз си избрах някакви пирожки. Едното представлява някакво многолистно тесто с местен пълнеж. А другото е подобно и е с пилешко, поне така се поръча. Много е вкусно. Уцелих. Хапването беше уникално вкусно. Сметката е 26,60 евро. Заслужаваше си всеки цент. Одеве, като паркирахме и Жоро записа клипче, че спорехме, че от отсрещната страна, според него, докато приключим с разходката, щяло да бъде сянка. И викам сега, айде пиши клипче къде е сянката. Там на местото до паркиралото BMW, което вече не знам дали... А, там си е още BMW-то. Ей, луна. Демек на мястото на белия автомобил, според Жоро щеше да е сянка. Ама малко сянката му избягала. Що се не хванах на бас, щях да спечеля. Тръгваме си от Тракай с чудесни впечатления. Е, тук има нещо, което не знам какво е. Някаква сграда беше тухлена, но не можах да я хвана. Много ни хареса, много приятно беше, видяхме интересни неща, хапнахме хубаво. Изключително препоръчвам като място за посещение, дори за почивка, въобще много е хубаво. Като цяло мястото е курортно и тук освен почиващи и разхождащи се, тук има страхотен фонтан, изключително. Значи видяхме по-назад хора, които си плажуваха, къпят се в езерото. Супер е!